И жители на село Ражина, но това малко, но красиво селце в Розовата долина. Ние тук, децата от село Габарево, на колектив Миракли, днес, докато пътувахме, ни направи впечатление едно, че във вашето село всяко дете кара колело. Не, че ние в нашето село нямаме, но за сметка на това пък си имаме една красива, малка, пишна каручка, която излиза веднъж в годината на един от най-хубавите български празници. Това е Гергьов ден. Затова и самата въртележка се нарича Гергьовденска въртележка. Когато мама опалва пища сутен рано, а татко коли агнето и трескаво се подготвя за празника, ние с баба и дядо обикаляме близки роднини и кумши за берекет. Но става лошо, когато дядо се напие, а баба заспи. И нас от въртележката няма кой да ни свали. Но да не забравяме, че ние сме от манички Миракли и се люлеем до зори. Бъдете живи и здрави! Честит празник!